Здравейте хора, аз съм в EnderGod PvP, тук са този Dead Boy, Дениславчето, днес ще играем PvP малко. Малко, да. Аре, аз пия пошенки. Да, пия. О, сега трябва тия... Че аз си ги спих всичките. Те искате се прави. Аре, бе? Аз съм готов. Аз искам да пия тук, да чукам. И хе, брат, О, да, дай пиц. После ще видиш на къ... кой е то там? Ява, пич. Аз сега си тука. Я, тепа майката. Ивката. Ела тука, Ивката. Ела ти тука, не. Точно едно място. Ще ти нареди инвентар. Бой! Гледай как ми... Ивката го убих. Аз съм с 18 сърца. О, взех про 3 сет. Брат, с 36 кръв, аз съм с 20. О, тук някакъв дял, това е. Спирох. Къде е? Тука. Сега че ми се изпоти ръката на тапчик. Майка му да е. Просто срещу мен има малък шанс, защото... О, мерси. Инстант хелпите ми. Ела тука, буклук. Аз ще кой да бия в момента. О, Дарк някакъв си. Ще убия някакъв демон. Аз го набивах. Убих един. Да, аз убих някакъв про-2. Но би, бе. Дени. Спирох идвам. Гледайте чата. Това е Dead Boy 7 плодя. Това ли е чата? Да. Пиров се качи там, дето е на това. Дето има едно като гребенче, не ги разбираш това. Къде е? Е там Виж горе. някакъв се опитва да ни пръска. Да, видях. Мене Ето не лага. го. Дай на мен ми малко ми лага, после ще виж на И мен също ми моля. 30 фокуса са сега. 50 фокуса. Да, ти не снимаш. Аз играя с 30 фокуса. Ти не снимаш, нали? Интересно. Да, цирам. Ой, два някакъв. Ох, мангал. Ау, критикъл, ме. Къде? Той с Сайрон Меш ме наби критикъл. Нищо не. Protection 2, 10. С Iron Match не беше. Негър, расист. Чакай, че тък му си пих почнахте, той тръгва му би паси расист. Много хубаво, две фулки. Яде лега, не верам. Аз си плюскам инстант хелт, ще да си плюсна една инстант демичка. Чакай, че ми лаги тук, си чуя какво става. Аре, идва ти я бия си в едното на... Виж трябва да го убия, ма изяде лег. Аз си пиеш, чакай, аз си пиеш след. Нека сайга. Ти не умираш. Знам, забелязвам. Май тънка на навик казвам. Ти не умря. Изпълни да фулка. Дали фулката е? Аз още не съм ял лек. Колко колега имаме? Сега 3. Аз нито един не съм изял. Аз се бия две в едно. О, ям го. Така, ела ми с само Това ма би тези. през леда. И той има 28 Ако имаш damage indicator, виж колко сърца имам. Да, аз виждам без 36. damage indicator. Аз нали казах, че не игра вече с Аре, някой да хелпне да ви. Аз ще бия някаква тука, някакъв дет я дерек. Го изяде. Дева, че нямам стрелянка. Сега ще спи. Какво става? Това подмета с толкова много бак. Да. Ела тука. Аз мен почва да ми скръщат колите почва. По-точно всички де. Чай, че аз и на онзи... Да, онзи има 36 хелт. Човек, толкова не е кил аура, аз съм трамвай. Ба, съм малко ще спра хора да си пикнам сета. Аз имам легендар, последната. Ела, бе. Ба, кога изяде 3, аз една съм изял само. Две съм изял. Аз щупих му каската. Ето, на сигурно смърт. Не, ще го убия. Ето, 4. Да, убих го. Фулки. Дай то, кой е то? Негър ма навегна, май. Я не би, Дениславчето е. Аз го убих. Сета ми е на червено. Критикъл хит. Аз от вас нищо не виждам просто. Шпам съм май нещо. Дени пак ще да напише дисконект, да натисна дисконект. Без да искам. Аз нямам регове. Ясно. Чай си. Аз нямам никой. О, как тя мази спайка? Нали, не. Защото ме пращаш. Чука му се каската.
критика ли? Това е. О, Да. сега бе всички много, бе. Бих я обзорчен ключи. Ми се чупи моята. Аз нищо фул не взех. Аз имам... Кой е то? Някакъв се... Дропнаха ми брадвата, брат. Аз убих един, ето Дропнаха ми ги брадвата. Тичам. Къде? Убих го май, убих го. То лагно с ендъргода. Да. Взели се? Не умря, още тук тича, его. Фамас. Да, той си пръсна спит. Чакай, човек, аз го настигам. Ох. Него ето май. Не бе, онзи е там, да, още нека дойде. Аз умирам тогава. Чао, Дени. Да, човек, 20 кила аурата, бе. Убиха ли те? Не, ма. Бегай на някой. Дропнаха ми брадвата. Аз качвам в лавата. Аз се прибирам. Тук има някакви стрентки. Тук всичко някакви айде. Това хвърля ме, човек. Килаура, бягай. Ай, помолете да се измъкна, бе. Много браво. Това е холм. Да, сега някой му хитни. То лагна сървъра. Дай някой тук нама хитва. Някаква е като ми бие, човек. Добре, аз успя да се покна. Разбираш ли? Пати хакерите, бе, човек. Вали, аз съм на 10 метра над което, но той слава да му удара. Какво очаква? Това PvP само един шахни с 5 меча. Аз нищо не взех, аз изгубих. Аз се загубих в обратното. Го да ме сигурно пак няма ми гледа клипа, случайно да ми възстанови в лупите. Е глупа. Има 5. А им вила на Warcraft. Да, няма в обратно. И аз му да дропна. Стирки. Сътъра. Аз взел съм ни фул бутушки само. Да. Не знам защо ми лагаше така на гласа, но няма нищо. Ти още снимаш? Да. Чита са Калин. Това ще бъде томбот, ама няма да е снимам сега. Тук е 2 фул меча, 2 фул сета, 10 легендарни ще има, те 2-та фул лъка. Да, ма тук още нямам гачинтарките. Беден съм. Ако ще прекъсна докато си викне сета. Пак ще ходим на PvP. Да. Аз нямам пак как го е. Твой проблем, няма ти давам. Окей, аз не си Ще ползваш хелбуст. Ай, какво е това, бе? Тук нямам били в това, бе. Нали? Препера нямам били. Гледай бе, лаги ми. Целя сърфа, маги ми. Аз още си снимам. Но къде си фиксаш, нали? Не, аз не фиксвам нищо, аз няма хлопа. Аз не годим, какво ще правиш? Не знам. Ще си правиш бабалю? Да. Вчера от трейда човек получим 3 само мечти, беше хубавото. Друго хубаво нямаш. И 36 лева ще ми трябва за някакви бутички да фиксна. Мене по 25 не искаше за всичко. Аз ги поправям пак. Не, Еми. Защото стоя и ги гледам. Щях ще да се снека в плод 2 сет на PvP пак. Пик. Човек, аз съм убивал фулка с плод 2 сет. Плод 2 сет. Аре, шком ли дето?
Чай, бе. Аре, Warpaint. Трябва ми фул брадо. Ти само с брада ли си биеш, но мече? Ние имам 9 меча, ама. О, Васко се бие на Енда. С фулка ли? Не, ти говоря за нашия Васко. Кой? Някъде се пише Васко. Йо, наш шах на спете пише с 4, ама. Взема един шах на 4 мача. Му се напълна яко 70 хелки. Човек в Енда трябва да го оправя. Кой е всичко? Те не може да се измени. Не може да се оправя. Да, човек, аз това не искам да се бия там, то баши дъпото. Аз няма се взема. Аз ще взема. Дени само на Ендър ще. Еми, яред на пивичен фен. Гледам никой не е. Много ми лаги бе, човек. Еми, какво направя? Аре, нямам реш, не умираш как се види. То скачи, тук ли си? Кой е геш? Някак скачи фикс макер. Не умирам както винаги, бе. Кой е геш, че не умирам както винаги? Не умираш, както мислиш. Взема една хелка. Остави 2. Warpaint да си взема и хелки. Аз съм с 5 не съм така. Аз си напълня цял инвентар. Ти имаш ли вълня моти? Не. Кой да се ръка скочи, Дени? Кой? Кой да се ръка? Пак лагна е брат. Аз съм скочил. Аз съм тук. Мари, Добре, е там е фиксмейкър. Лол. Къде е това? Ето ги, бият се. Чакайте. Как е джемки, добре. Стимам, бой. Фиксмейкъра бяга, аз ще го имам кой да се ръка. Питам се го фана, ма то лагна. Добре, аре, какво да пънеш. Не, фърих си. Моста изпълнях. Няма да му вкараш Ей, тази дуп. имаш някаква храна, бе. Не, Вие не на да Ентър ли скажеш. сте? Фак, нямам храна. На PvP Поне златни ябълки имаш ли? На Ендър? Имам 2. Яда едната да. Идва някакъв. Точно на Ентър. Какво е това критика, където наби, бе? Там на Лагна, горе бе. по стълбички. Чакай, аз почнах да го бия, почти го свалих и умря, ама... Ще го след. Годик стар, па. Аз се връщам да човек с тези критика, където наби. Абе на PvP там има още хора. Ей, няма значение, там лаги. Ей, той ще да го убия, ма изяде лег. Кой? Ходите ли? Той тук лагна на къде. Кълен сайран каза. И какво? То Коди. Тя го бия. Имаш ли от новите ползни? Аз? Да. Нямам само 2. Не ще отблъска, бе. Оф, то пак се фърля в тази шипа на дъскал. Знам ли то гей? Аре, бе. Да, отих я отблъска. Ай, скочен да помогнем на Дени, аз като мога нищо не мога. Аз не мога. Той то, аре влем в дупката му да го убием. Ай, аз сега това ще правя, пия си полшата. Добре, може нещо не се разбира. Аре, идвайте. Тя си напълно същата. Има някакъв Васко. Васко! Внимай, Василе! Колко лека е, брат? Братчет, ти го си с мен? Ба! Спирателен. Аз направо префарчам тука, глей. Тя направо Да, то лагна, май. то направо лаги и лепта фака и То къде замина. Тя ела тука, пич. Това как не биси? Не знам. Да, той фъри перла. пак му ще би. Да, замина. Аре, скочи в ножи дупката. Очите ми са нещо. Дени, аре в ножи дупката. Той няма да се не там май. Я, къде му е дупката? Тук ли? Дени. Че ти пее, по-полека е, братче. Някакъв идва. Баче, толкова е... толкова... Motion ефект има. Доставка. Какво беше това, бе? Някак умира и той е другия. Да, той... Аз затова не искам да си бия, нали? Дали не имаше храна, бе? Да. Я дай малко. Нати 2 голденки. Аз имам 4. Нати 2. Тъпчи. Имат saturation трики. Какво? Имат хубав saturation трики. И 10 минути не може да взема златна ябълка. Да, Аре, на Гледай. PvP-то е. ще правим там нещо. А какво ще правим тук? Вижте, само си хабим това. Голяма работа. Аз като си гледам тук, това няма никаква разлика. Ти не теглиш модове, които... Да, 1 мегабайт изтеглям 44 дни.
Голям кеф. Какво направи това хом някакъв? Не са лижи, да мори. Ей, ба! То клип силно ще стане 40 минути. Да! Тук има някакъв бъдър беги. Ма той е капан. Ай на PvP бе, искате ли на Абе. Аре, Warp. Чакай. Warp and... Да си взема някакво повече. Аз имам тук някакви мрели повече. Плюс това, колкото издържам. Чикни. На PvP има някакви боти. Дето скачат с една вмет. Да, и както предния път. Това много тъпо ти хвърлят нещата, като не мога да си вземат да не се занимават. Чай си взема ясния. Точно не да справим с към. Да, то силно е фул кафлиц. Warp PvP. Ай, чай. Ай-яй-яй-яй-я. Ай, то фриц няма да скача. Скача. Да, той скочи. Тия стренка. Хейска. Да, хейската ми се бъгна. Аз хейс няма да пия нити. А. Никщо е подобно. Аре, аз ще му скачам надолу. Аз идвам. Аз му скочих вече. Умрях. Убили го е. Там О, той е про 2. няма интерес. Скачат ли? Някакъв се обира трежъра горе. Къде? И горе. Тук, crazy guy Си някакъв. му взе 7 темки. Legendary Клина е моя, аз го би. Тя. Моя е, give me my leg. Не мога. Дай ми я фърля. Ай, взимай се. Good boy. Good boy. Чай, Винко. Ай, Део, защо си го бил ти, е? Мале, човек. Ба си тъпана. Тео, прикивара, Део. Я, Аре, скачайте бе, скачайте вдолу. айде бе! Аз. Аз не скачам във водата. Що? Ползвам се Тук водата. има двама. Някакъв тук има. Ехе. Лег, Аз умирам. Да, аз умрах. С брат, аз нямам рела баси. Бием го през лега, да не се. Бягат. Забелязвам, защото ние двамата. Айде. И Ял ли си лед? изядох току-що някакъв му налегна. Аз не съм. А ти изяде този лег, бе. Бях сграбвал. Гледа, аз пръскам айронките на един фигур. Той умира. Няма. Хилна се. Ама той май може. Ето, изяда още един лег. Супер шит. Добре, какво ще бъде? Окей. Чао.